Уважаеми зрители, справихме изваредно предаване. Знаете, пред седмицата предизвика огромен интерес. Миналата седмица Миро Иванов тук показвахме някои първични документи с неговия коментар, с неговите огромни познания по финансово, как да кажа, паричните потоци, далавери, офшорки и тем подобни. Сега правим ново издание, защото първо извънредното ни издание счупи всякакви рекорди по интерес и гледаемост от една страна. От друга страна, по тая причина, от друга страна ще го повторим в цялата му дължина. 1 час от 22 до 23 часа днес след завършване на редовното издание на Просто Диков. От трета страна, в петък късния следобед дойдоха нови 18 документа по тази иначе много красива и прекрасна барселонска история. Нека така да я наречем. Съжалявам, че днеска избяга пак от журналисти господин Борисов. Щях да му предложа, зарадвайте милиони хора, предложете брак на прекрасната госпожица, към която питаете чувства, както самия той си призна 2012 година пред Любомира, пред Миролюба Бенатова. Така че, Миро, сега продължаваме. Тогава от миналия път стана ясно как е основана фирмата от една испанка, регистрирана фирмата от испанката, как да. Е купена за 3000 евро от прекрасната Борислава Йовчева, след което в тая фирма се наливат милиони. Сега, при тези документи, които получихме, ще станат ясни някои неща. И сега тези документи са свободно в интернет, могат да се намерят. Миро, от твоя преглед, така да си кажа, кажи ми какво установи. Първо, аз ще отчита хубавата страна на това, което се случи, е, че тези документи бяха освободени, така да се каже. Тоест, авторите на клипа, които и да са те, които са базирали първия клип, най-вероятно на тези документи. Очевидно са решили да ги споделят и освободят, за да могат и други хора да работят върху тях. Нещо, което говорихме преди, че се случва много често. Всяка една информация пристига анонимно, но работата на журналистите е да бъде споделена, така че да могат да работят и други. Така че това е хубавата част от това, което се случи. Коя е не лошата, но трудната, че документите са според мен толкова много, че сравнително дълго време ще бъдат още анализирани. Или поне трябва да бъдат. Какво обаче на първо четене категорично може да кажем според мен? Първото е, че те имат всички белези, че са автентични. Второ, бърза проверка, която аз направих на някой от тях избирателна, каквато е практиката за потвърждаване. Наистина показва, че това са абсолютно автентични документи. Тоест, това не е някой ги изфабрикува и да ги хвърля. От тук натам какво вече можем да коментираме по някой от тях. Предишния път коментирахме компанията, която е къщата, въпросната къща. Извън нея обаче съществува и друга компания, която е на господина, който е баща или роднина на госпожа Йовчева. Доколкото знам, на Борислава. Георги Станков Йовчев, който е баща на Борислава. Точно така. Сега, ти си прегледал, дайте подред да гледаме един след друг документи, които ти си посочил, че трябва да се гледат. Така че дайте да гледаме първия документ. Какво от този първи документ? Всичко тези документи са на испански, от испанските служби. И те не са кой знае какви служби. Това е смисъл, финансови, в този смисъл, данъчни, ако трябва. От това не е военни служби или разузнавателни служби. Да, това са документи, които в значителна степен са публични. Както и да е. Какво показва? Показва, че господин Йовчев регистрира компания, която отново е с минимален капитал. Това се случва 2014 година, септември, ако не се лъжа. В момента е трудно да го прочетем, както и да е, надявам се зрителите да го виждат. И на следващия кадър, надявам се. Следващия документ? Да, следващия документ. Да видим следващия документ, да. Така, в тази компания испанска, която се нарича Ема БГС или БАКС, или както искате я наречете, в нея, подобно на другата компания, където е къщата, започва да се излива порок на изобилието, така. Го наричам аз. Какво представлява той? Започва да се увеличава капитала, като капитал се увеличава под формата на привличане на друг съдружник. Така, тук увеличението е с 1 милион евро, т.е. от минималните 1000 евро става вече на 1 милион и плюс.
Това увеличение обаче не е единствено. Има още едно документа на цял екран на документа. Откъде идва този милион? И този милион идва от кипърска компания, която се казва Palms Enterprises да, Limited, базирана в Кипър, която, разбира се, тук не е посочен нейният собственик, но нейният собственик, поне номинален, е лесно установим от други документи, които присъстват в споделените. И този собственик е един безработен кипърски гражданин, но за България тя е представлявана. Това е другото увеличение на капитала в испанската компания, която е с още 750 000 евро. Това е компанията EMA BGS. Да, точно така. Това е испанската компания, която бащата на тази възлюбена госпожа е съдружник. Той е съдружник, а друг доставя налива парите в най. Парите откъде идват? Новото увеличение откъде идват? Същото е. Това така. Е от кипърското дружество, напълно неизвестно, но то си има известни така. Представляващи, те не са представляващи, но са създадено пълномощно от собственика на кипърската компания и то участва в някои български дружества също така, това кипърско. Преми ли е за следващия документ? Да. Даже ако можем на следващия да преминем, после да се върнем на този, защото... Това е заседание на съвета на директорите на спортни имоти Приморско АД, град Приморско, където Йордан Христов, бизнесмен, за който се смята, че е познат, ако не приятел, бе добър познат на Бойко Борисов, който е председател. Иван Григоров Савзов, още по-добре познатия от Панкия, собственик на тенис клуба в Панкия. И разни други господа и участват в този съвет на директорите. Така. И в какво е дневния ред? Дневния ред, тук се говори, че кредитори на това дружество, сред тях е и Palms Enterprises, Съвет на Република. Директорите Йордан Христов, давайте нататък Иван Саздов, Вълко Стойков, Кирчо Манолчев и за директорите да бъдат назначени господин Йордан Христов, български граждан, ЕГН и така нататък, Люлин, Иван Саздов, Вълко, така, Мариана, Анастасова Тумбакова, капиталът на дружеството да бъде 50 000 лева, капиталът на... Тук е разпределението. Община Приморска с 49 остават в кипърската компания, която е въпросната изливаща средствата в дружеството. 51% за община Приморско. Към момента, когато е гласувано. Ако може и следващия документ... Те се придобиват от Palms Enterprises Overseas Limited чрез парична вноска. Определя се Йордан Христов за пълномощник на дружеството Palms Enterprises Overseas Limited. Давайте нататък. Следващия документ. Това е пълномощното, което е издадено на господин Христов за това давайте да представлява по-надолу, да. Кипърската компания в рамките на... За Palms Enterprises Overseas Limited е Никос, ако не се лъжа, Михайлидис. Да, но това с този документ той дава пълномощните на господин Христов. Така, да управлява и да управлява така. Интересите, бизнеса така. На... И следващия така, документ. Това вече е от 2017 година, когато с решение на Министерски съвет е дадена една концесия за плажа на къмпинг Нестинарка. Тя по някаква случайност се озовава в... Къмпинг Нестинарка, община Царево, така? В Перла Турист, която пък Перла Турист също е свързан с господин Христов, въпросния представител на кипърската офшор. Така че какво, защо показваме всичко така. Това? Показваме всичко това за това, защото в цялата история има поредица от факти, които ние говорихме и преди, които е важно да бъдат разглеждани не по-отделно, а да бъдат поставени в контекст. Защото ако някой е очаквал, че на къщата в Барселона или някъде друга стои табелката Бойко Борисов премиер, това е несериозно. Цялата тази история, аз пак казвам, че има капацитета да покаже дълбока корупционна практика.
дълбоко корупционна практика и това как се управлява държавата, нашата държава. Разбира се, в това нещо има адски много работа, за да бъде изпипано, както се казва на нашенски жаргон. Адски много работа, в която се надявам да доста от колегите да участват това, което виждам към момента, че не се случва. Доколкото разбирам, поне според слуховете, Йордан Христов е добър познат на Бойко Борисов. Това евентуално трябва да се докаже, ако може да се докаже. Значи, добрия познат на господин Борисов налива в тази испанска компания. Испанска фирма на семейство Йовчеви. Да. Още по-вече доказано близкия познат на господин Борисов Иван Саздов е в съвета на директорите на тази кипърска офшорка, през която се наливат парите. Той е в съвета на директорите на български компании, които са собственост на кипърската или в която кипърската има участие. Но той е действащо лице в български компании, които правят съвместен бизнес с общини. Той е човека, който сключи с човек дясна ръка на Стивън Ло, който иска да прави българския Лас Вегас за 1,5 милиарда. Показахме и говорихме за този консултантски договор за 34 милиона евро, от който консултантски договор никой не се поинтересува. Говорих и правих интервю с господин Сазов, казва, аз съм добър такъв консултант, потърсихме китайците, що да не ги консултирам. Да, трябва да обърнем внимание, че това обикновено са сделки, които зависят в някаква степен от общинско решение, решение на държавно ниво. Имаше там едни имоти, които трябваше да бъдат прехвърлени държавни имоти. Това са сделки, които не са стандартните пазарни сделки, за които трябва консултант от типа да консултира бизнеса. Това са сделки, които винаги в някаква степен зависят от някакво политическо решение. Така че аз не знам какви са компетенциите. Консултантските най-вероятно са доста добри, за да бъде потърсен на такъв тип човек. В крайна сметка, още веднъж ти каза във вторника, като беше пак гост в извареното издание, каза, че е въпрос на 2-3 дни, ако нашите служби, прокуратура, разузнаване, ДАНС искат да проверят, Да, за срок е трудно да се каже, но без всякакъв коментар и компромис може да се каже, че категорично могат да бъдат изяснени всички факти, кои са реалните собственици. На офшорката. Да, не е, не само, че не е невъзможно, е доста реалистично, напълно възможно за българските служби да установят, ако те имат интерес. Всъщност, в цялата картина, която са черта е, аз ако мога да кажа неприятния, може би, момент е, че тук нещата не касаят само България и аз очаквам, че това нещо ще предизвика интерес, ако не на българските, то на други. Аз доколкото знам, вече е предизвикало на други служби интерес. Най-вероятно, ако не е, ще предизвика, но... Другото, което е нормално, господин Чаушев, който е собственик на къщата, който си признава в ексклюзивно интервю и който ще чуем след малко при повторението 22, още веднъж да кажа цялото извънредно издание, ако повтаряме от 22, нормално е се провери все пак 2 милиона и 900 хиляди евро, които е дал за тая къща, откъде са и както той каза, всичко е платено. Но не, аз за него нямам колебания по отношение на происхода на парите. Все пак това, което и преди коментирахме, човек, който по една или друга причина присъства в борда на доста важни компании. Явно така са преценили акционерите, че той е правилният човек, който може да помогне за бизнеса. Така че най-вероятно всички тези средства са доказуеми. Въпросът е и какво от това. Нали? Ако разглеждаме пак всеки един казус тази история по-отделно, е нищо. Важното в нея е контекста и връзките между отделните факти. Защо? Нещо, което преди не казахме. Ако си спомняш преди примерно година в Русия, фонда на Навални направи едно страхотно разследване. Те са поредица на първото и водещото за тях беше за дачата, вилата на главния прокурор Чайка. И мога да ви кажа, че там също на вилата, на пощенската кутия на тая вила никъде не пишеше прокурор Чайка. Но в крайна сметка това беше прието за в максимална степен достоверно. И беше разтърси целия нормален свят, изключение на Русия. Русия е
такъв мащаб, който може да разтърси света. България не може да го разтърси, затова и интересът отвън към конкретния наш казус не е чак толкова голям, но паралелите са толкова близки, че няма как да не ги направим. Окей, добре. Миро, благодаря ти. Продължаваме нататък. Уважаеми зрители, продължаваме темата за бизнесите и интересните транзакции на семейство Йовчеви, бащата Георги, дъщерята Борислава. Дали внучката се казва Ема, аз не съм сигурно казвам, че се казва Ема, може и да не се казва Ема, не, това е толкова важно. Атанас Чобанов от Бивол сега е на пряката ни линия, Бивол отдавна работи по темата. На Наско ни прати няколко документа, свързани с цялата тая история. Ето го първия от тях. Чета в ляво българския текст. Къща, оценена на 2 милиона и 900 хиляди евро, е апортирана на 19 март 2013 година в капитала на фирмата на Борислава Йовчева. Съпрузите Александър Чушев и Яна Горанова стават съдружници на Борислава Йовчева и мажоритарни акционери в Numin Invest SL. Така, колега Чобанов, коментара до тук. Да, това е първата фирма, която е интересна. Това са документите, които публикуваха, впрочем, в Facebook страницата на тази анонимна организация, която пусна видеото за къщата. Ние ги намерихме и в публичните регистри тези документи. Не са тайна. Има ги в Испанския търговски регистър, има ги в Испанския имотен регистър. И от това се вижда, че господин Чаушев, който, както вече каза нали, при вас, е собственик на къщата, всъщност е съсобственик с жена си, тъй като те са семейство. И по някаква причина в деня, в който придобива къщата, я апортира в капитала на тази фирма, на Борислава Йовчева. Какъв коментар да направя? Той казва, че си е платил данъците. Това нещо е проверимо, сигурно. Може би те са, както казва господин Чаушев, нали, в цивилизованите страни не се задават такива въпроси за произхода на парите. Може би с госпожа Йовчева имат някакви такива тесни семейни отношения, за да приобщи към нали, този значителен семейен капитал. И показваме следващия документ. На български обяснението към него е сделката е изповядана пред нотариус на 19 март 2013 година. Александър Чушев и Яна Горанова стават собственици на къща срещу 2,9 милиона евро. Ето го този документ. И отиваме сега към третия документ. Става дума за фирмата Ема BGS SL, когато става първото вдигане на капитала. Кипърската фирма Palms Enterprises участва с 500 000 евро в увеличението на капитала. Георги Йовчев участва с 500 000 евро в увеличението на капитала. Е българският текст в ляво в полето. И сега давам думата отново на Атанас Чобанов. Тук е по-интересно, защото господин Йовчев, както и кипърската офшорка, би трябвало да имат легален произход на тези суми. Това увеличение на капитала се прави често и в България сме го наблюдавали, когато трябва да се изперат някакви пари. Не казвам, че в случая е така, но от историята на бизнес историята на бащата на Борислава Йовчева, господин Георги Йовчев, не личи той да има бизнес, който да му позволи да разполага с такава сума. 500 000 евро един път и втори път още 350 000 евро, ако се не лъжа. Сега, така, секунда. Само секунда да покажем и четвъртия документ. Второ дигане на капитала. Кипърската фирма Palms Enterprises участва с 375 000 евро в увеличението на капитала. С толкова участва и Георги Йовчев, 375 000 евро второто увеличение на капитала. Да. Ето да, господин Йовчев има от някъде 875 000 евро. Огромна сума за, нали, за България и не само. И предполагам, че трябва да се намери обяснение пред компетентните органи. Също така тази кипърска офшорка, тя е свързана, както знаем, с активисти на ГЕРБ. Бивш член на, както се не лъжа, шеф на предизборен щаб на ГЕРБ Иван Саздов, с още едно лице Силвия Николова, която е жена на Йордан Христов, ако се не лъжа. Тя е в тази фирма Ема БГС.
като управител. Тя също има, някакво участие там в като съветник на ГЕРБ или като координатор. Тоест имаме данни не само за първо за пране на пари, и второ, имаме податки за евентуално за политическа корупция с тези суми. Извън всякакви внушения, нали, че госпожа Йовчева може да е свързана с премиера Борисов, също има данни за пране на пари и за политическа корупция. Следователно, органите, ако имат желание, лесно биха могли да изяснят сума ти въпроси, доколкото разбирам, свързани с тия транзакции. Да, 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 но има и други неща, които сега вероятността, нали, да се споменава за къща в Барселон за Владимира Янева, да се пускат, нали, тези слухове, които свързват Борислава Йовчева с премиера, и появата на тази къща на Борислава Йовчева просто звучи невероятно да има някаква друга къща или изобщо да няма такава. Тъй като не разбирате, това са все още недоказани твърдения, но не трябва да се спира работата върху тяхното валидиране. Сега в Google Maps отворете, ако го имате, вижте снимката на тази къща по адреса, направете зум върху гаража и там се вижда детско колело с помощни колелета и детска количка на батерии. Не знам господин Чаушев има ли внуци и дали живее там, но явно в тази къща живее дете. Така че малко по малко пъзълът започва да се нарежда. Добре, чакаме да видим по-нататък. Аз лично ще направя необходимите усилия. Вече се свърх с господин Чаушев. Следващото, което ще направя, нов разговор с господин Стазов. Опит Йордан, как Цветков ли му беше, как му беше? Йордан? Йордан Христов, майче. Да, мисля, че Йордан Христо беше, който е упълномощен да е шеф на тази кипърска офшорка. Да видим, прехвърлили са през кипърската офшорка пари във фирмата на семейство Йовчеви, не са ли, какво е що. Така че от тук нататък стои още работа. Звъня няколко пъти на телефона, който ми дадоха на самата Борислава Йовчева. Той е на секретар, записвах, с SMS писах. Ако е така добре дошла винаги да говорим, да чуем нейното мнение. Съжалявам, че не мога с брат и да се свържа, но тук през тъшето на ЦСКА, по време, когато той е играл в ЦСКА, ми каза през тъшето, че му викали шефе, така се обръщали към него. Ако само да сметна нещо, ако позволиш. Госпожа Ченалова, мисля, че каза в предишното предаване, че чува от Владимира Янева, че Борисов има дете от тази госпожица, която, нали, на която е дал къща от Барселона. Аз такова нещо не съм чувал в записите Янева Гейт. Тя каза само, че е купил къща за 1,5 милиона на любовницата. Не, каза и, че чува от Владимира Янева, че той имал дете. Именно. Послушай го пак. Може би има някакви други записи, но ние не разполагаме с тях. Не, това е важното според мен на въпроса с детето, да има или няма дете, според мен. Важни са, ако може да се сглоби целият пъзел, връзките, отношенията, за прането на пари, корупцията и така нататък. Важно е, защото в случая, че има такова дете и има отношения между Борислава Йовчева и господин Бойко Борисов, имаме висша политическа корупция на най-високо ниво. Иначе ще бъде една дребна политическа корупция на някакви хора от ГЕРБ, свързани с ГЕРБ. Окей, това вече подлежи той самия отрече категорично, че изобщо не познава Борислава Йовчева. Сега какво да направим? Така че ще следим нещата нататък. Това беше за днес Евродиков. От тук нататък гледайте повторението на извънредното ни предаване от вторник, посветени на тая къща на Борислава, на господин премиера, с сумати интересни неща, които предизвикаха чудовищен интерес в социалните мрежи.